Добро утро! С нощи до късно си чаках призовката. Сутринта станах раничко. Много ми се спеше и си доспах. Та сега ставам, пия кафенце и си мисля за вчерашните събития. Аз на 14.5 отидах по съвест, по ум, по разум, с чест и достоинство да защита родината си. Аз съм абсолютно против цялото това незаконно правителство в тази корпорация България, с която нямам никакъв договор. За мен те са нелегитимни. Никой няма право да тормози моя род. Категорично отказвам да бъде прехвърлена вината в кавички върху Любо, защото той по никакъв начин никого от нас не е накарал на сила, че да бъде репресиран само той и другия човек. Снощното подаване на призовките беше един абсолютен незаконен вандалски акт за сплашване и нищо друго. И сега в тази връзка искам да кажа няколко неща. Първо ще говоря за лични карти и за едно уведомление за ето това уведомление за запазване на правото на непосредствена власт. Защото както аз, така и живите хора като мене имат по-голяма част тези волеизявления и документи. И за това просто да знаете, като говоря, дали е лична карта или нещо такова, но аз да речем ще си представя това. Ето подписано, вярно с оригинала, всички права и свободи запазени, защото това ми е копия. Така, в момента, в който видите, че идват на вратата ви, пускате си телефона, това е единственото ваше оръжие и доказателство. Особено когато сте сами. И заявявате, че ще правите видеозапис, видеопротокол. Никой няма право да ви откаже да бъде заснет още повече едно служебно лице. Служебното лице служи на мен, човека, с непосредствената власт. Точка по въпроса. След това искате от полицая да се легитимира. Те естествено ще откажат. Искате не устно да се легитимира. Искате служебна карта и лична карта. И заповед и цел на посещението и на призовката. След това, като откажат, защото те нямат такава заповед и защото са нелегитимни и не могат да ви доставят тези документи, още повече, че те са частно юридическо лице. И за да провери един жив човек, той трябва да има пълномощно от този, който е регистриран, за да може да работи с нашите данни. А те го нямат това пълномощно. Оттам насетне звъните на 112 и заявявате, че тук едни хора, приличащи на полицаи, се опитват да ви отвлекат, да влезат в къщата ви, да ви навредат. И молите спешно за помощ и да бъде изпратен, не молите, заповядвате, да бъде изпратена патрулка. И като се обаждате, казвате съобщение. Искам да направя съобщение и обяснявате, че тук има едни хора, които са въоръжени и искат да ви навредят. И изисквате автоматично веднага да бъде изпратена кола да се установи какви са тия хора и какви са им целите. Когато дойдат тези хора, искате да ви докажат, че те са държавен орган. В България, както знаем всички, няма държавен орган. Всички са корпорации. И там вече важи закона за Световния търговски кодекс. Значи, има договор, подписан от двете страни, има сделка. Няма договор, няма сделка. Това е. Сега ще ви прочета само една точка от Конституцията на България,
Подчертавам дебело, тази конституция не е толкова за защита за нас, колкото на сатаните. Но, все пак, всичко, което е полезно за нас, ние ще го използваме. Член 1 от алинея 2 от Конституцията на Република България. Цялата държавна власт проистича от народа. Тя се осъществява от него непосредствено. Точка по въпроса. Така, стигаме до момента на призовката. Ето тук една призовка. Човек е объркал, значи никога не се пише отдолу, защото по този начин ти се признаваш по тяхната символика, че си под тях. Пише се ето тук горе. Ако имаш марка, е хубаво да се сложи на сантиметър и половина-два. Тук от краищата, така се прави. И тук се слага едно автографче. И едно печатче. Ето тук. Печатче, това е десния палец на ръката. Правят се две линии с червен химикал. Ето така се задраскват. И се пише най-отгоре, ето тук, под, така че малко... И почвате да пишете, ето тук най-отгоре под марката. Отказвам офертата. Без акцент, няма договор. Върнато на подателя. Без оборот към мен и моето имущество. Всички права и свободи запазени, без ущърб буквичките на Световен търговски кодекс, ИСС и 1.308.4, защото тук слабо се виждат, 1.308.4. Това са точките по търговското право, че за да важи, трябва да имаме пак сключен договор. Отдолу се подписвате и винаги най-отдолу всички права и свободи запазени. Това е. По същия начин се анулират актове, съдебни решения, говоря за живите хора. Ти ако си в статута на физическо лице, ти се признаваш, че си фирма дъщерна тяхна. И оттам вече ви тръгват всичките проблеми. Надявам се, съм била кратка и ясна. Пожелавам ви един прекрасен ден, следете събитията, не бъдете само публика. Участвайте в този филм «Живот» и му се радвайте. Чао!